Ако умрам или загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършайте ги чашите. Оляха с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георги? Нали Байколи ти дай парите за нея? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с карицата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митка. Мам да храня жена и деца, Гей си работа, Георги. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти остай царевицата ми. Той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзават. Ма ние нали при байто ще щяхме ходим, Георги? Не даваме стой с педерас, до кога се занимава с тази царевица? Половин година ги чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечеце. Никой да го правя, да го иба в майната циганска, да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му. Митко! Димитрие! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинявай сега те дета напсувах, ама виж сега, аз ти дадах цареца, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царецата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момче. Кома направи мене? Аз, нали ти кажа, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за ко бягаш, Майка ти да иба! Байколо! Излез, Байколо! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и сега като изляза, като взема и байни така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, Ще ти иба, звънеца ще ти иба! Майка ти ще иба! Той ли Байколо, Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дъртака. Тамън сварих ракийката, ма пишмен станах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма за един път ракия. Майка ти бъжлек. Кой иска ти имам и винци? Не. Гоче, ако искаш тогава своята да почерпя едно мизио. Знаеш кой хубаво? Ако искаш, кусе. Искаш? Виж се, Коло, тук става просто за моята царевица. Момчето каза, че ти ще я платиш на нея. Нищо няма, че плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ме правиш? Дали каза, че ме платиш, бе? Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще иба, селянин, искам да те бия, Ми ако извикам батко си, знаеш кой ще стане? Аре, извикай го, кой ще ми направи, бе? Ще ва фани с майка ти и ще ва и двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба, педарасча мръсно. Пенсионер, какъв ти е проблема на тебе? Не бе, бай, Георгия, пак си пиян, бе, мама стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да ми закачаш момчето, моля. Так тебе като откраднаха чеса на всегден ти револа. Откраднаха го, ама тебе какво те интересува за моя чесън, бе, табак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Мот, ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей се! Джуф! На ти нещо мой да опече цяло агния. Гошо, айде да отидем до стомат да вземем агния. Идей ти я агния, аз имам кокошки, бе. Коло, виждам хуй в огъня. Къв кой ти каруца? Сетих се за царевицата. Спокойно, не так, виж го кия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре 2 врабчета май са и бъд, бе. Тогава с кой искаш?